Известна с музиката, с която започваме. Толкова знам... е тържествена, дано да имаме и нещо тържествено да кажем. Известна е някак си. Да. Не знам дали тържествено ще кажеш, но си спомням какво каза миналата седмица. Че започваме много хубаво тази седмица. Ами сега започваме. Мислим... Точно така, започваме чудесно седмицата. Ако има някаква дума, на която искам да обърна внимание, време е за успехи, успехи, успехи. Защо? Защото седмицата най-напред започва с най-хубавата връзка между Слънце и Луна в огнени знаци. Намираме се във втората фаза на Луната, която е благоприятна да стартираме, да поженем успехи. Това е една огнена връзка, която е много подходяща за постигане на лични успехи, за стартиране на нови начинания. Особено важно, важно и добре започва седмицата за огнените знаци Стрелец, Овен, Лъв, както и за Везни и Водолей. Много добре започва седмицата за тях. Добре. Време е да стартираме нови задачи. Не само тези знаци, които изброихме, а всички. Виж каква шарена картинка съм приготвила днес. Много шарена, да. Да. Най-напред, защо казваме успехи, успехи, огненост. Марс напуска драматичния Скорпион, в който той беше много, много силен, но някак си така по-драматично силен. Напуска Скорпион и влиза в Стрелец. Огнения Марс в огнения знак. На място си идва. Много добро положение, имаме нужда. Извинете, малко да дигнем темперамента, малко добре. Да бъдем по-огнени, малко по-спортни. Какво ще засили Марс? Какво ще разчувърка? Какво ще разгрее? Ами всичко, което е по Стрелец. Забавления, пътуване, учене, комуникацията ще бъде по-огнена по Марс и ще се стремим да постигаме успехи. Може би за тези успехи ще ползваме и някакви заобиколни пътища, но и това си има своя чар. Много добър транзит за огнените знаци отново. Стрелец, Овен, Лъв, както Везни, така и Водолей. С влизането искам да обърна, това ще бъде активно 2-3 дни. Марс ще се съедини с Южния възел. При мъжете следващите 2-3 дни, 4 може би, това са възможни са срещи с случване на приятелства с хора, които сякаш познаваме или са от миналото. А при жените това може да са нови емоционални връзки с хора, които ги усещаме, че сякаш сме в една кръвна група. Добре. Веднага след това вечерта, още една планета, Меркурий, ще напусне огнения Стрелец и ще влезе в Козирог. Какво значи това? Първо, тази обобщителност, която витаеше наоколо и едно така повече говорене, остава на заден план. Така ли? Конкретика, логичност, чудесно положение за политици, чудесно положение за хора, които се занимават, да. Днес обявяваме правителството, това на много хубав ден. На много хубав ден видях, че и сега Меркурий и Марса на 29-я градус. Сигурно ще има някакви подводни камъни, но все пак винаги фазата е много. Винаги Браво. Има, да. Но стартирането на това движение на Меркурий в Козирог дава една конкретика, една сериозност, едно така много прагматично общуване. Както би трябвало да е в политиката, идеално. Точно така, чудесно. Надявам се, нали, да предстоят хубави дни за хора, които се занимават с работят в обществените структури или дейността им е някаква по-сериозна, това е добре. При всички положение, общуване, говорене, мислене, ще са малко по-конкретни, по-последователни, по-хладни. Добър транзит, имаме нужда от всичко по-малко. Добър транзит за Козирог, Телец и Дева, защото тяхното естество е такова, както за Скорпион и Риби. Утре, вторник, продължаваме с добрите новини, защото пък Луната ще направи една много хубава връзка с Меркурий вече, така логичен. Луната е в Телец, така че утре подрежда нещата. Това е една много добра мисъл тече. Така че ако имаме нужда нещо да подредим, което е свързано с логиката, с последователността, с документите, утре да си го организираме и да го направим, да, възможно без Водолей, разбира се. Да, това е, разбира се, за земните знаци, Козирог, Телец, Дева. Възможно утре да направим и някакъв добър компромис за някого. Вторник обаче, още утре след обяд, Луната започва да се приближава към Уран,
прави тази сложна връзка с Сатурн. Това е този ден, който е по-сложен, внезапни обрати, повишено внимание, знаем за фиксираните знаци. Това са Водолей, Телец, Лъв и Скорпион. Давай сряда, отиваме, че имаме много... Четвъртък-петък, да, четвъртък-петък. Реабилитация на предния ден. Много добър за емоционални, за емоционални дела е четвъртък, както и за колективно представяне, ако имаме някъде. През каквато и драматичност, ако се случи някаква драматичност, ще преминаваме много-много леко. Добър за Козирог, Риби, за Козирог, Риби, Телец, както Дева и Риби. Водолей виждам там, пак ли няма за мен да кажа нещо? Не, то е за петък. Петък вече Луната ще направи една много хубава връзка с Сатурн. Това са много сериозни лични успехи за въздушните знаци, но нека да кажем, че тези успехи са постигнати с много труд, много старание. Да, ето. Добре. Събота. Събота е деня, в който трябва да бъдем малко по-внимателни. Имаме връзка Луна-Нептун. Винаги става въпрос за емпатия. Винаги искаме, тук влизаме в някакъв филм, жертва, насилник или аз искам да спаса целия свят или всички, които са около мен. Нека да кажем, събота спасяваме своя емоционален свят. Повишено внимание за Риби, Дева, Стрелец и Близнаци. Така отиваме да си отдадем малко повече време за почивка, ако е възможно в събота. Още повече имаме пълнолуние. Рано-рано сутринка, около 6:30. Това е в неделя. Слънце, Луна застават едно срещу друго. Последно пълнолуние за годината в Близнаци. Това, което може да кажем, е, че темите на Близнаци и Стрелец, защото там е пълнолунието, ще бъдат актуални. Пътуване, пазаруване, учене, всички тези неща, които са свързани с подвижността на ума ни. Побързаха да дадат следващата картинка. Нека да кажем за пълнолунието само. Това пълнолуние се случва на един критичен градус, 27. Така че е възможно темите, които изброихме, да имат своята критичност. Но в крайна сметка, първият аспект, който прави пълнолунието с Юпитер, така че, щом планетата, добрата планета, добротворната планета е наоколо, като първи аспект, по-скоро нещата ще са окей. Имаме и една връзка с Нептун. Много е възможно така да има някаква неяснота, завуалираност около събитията, но това е положението. И какво е това розово нещо? Неделя, да. Може би не трябваше да е розово, тъмно-червено. Нали се беше затъжила за ретроградния Меркурий. Да. Само, че най-напред ще трябва да, така, да преминеме през ретроградното движение на Венера. От неделя тя става ретроградна и ще бъде до самия край на следващия месец. Големи разделиш има тук. Ами, гледай сега. Сложното в тази ситуация е, че Венера тръгва ретроградна в съвпад с Плутон, което си е работа на Венера на минус. Тоест не толкова лесно. И може би да дадем някакви препоръки, които са съвсем практични за нашите зрители. Венера. Венера има отношение към подаръците. Така че, направете своите, купете своите подаръци до към 16-17, защото след това може да се окаже, че подаръците не са некачествени. Венера има отношение, Венера има отношение към скъпите бижута, скъпите дрехи. Закупени в този период скъпи дрехи, бижута, може да се окаже, че сме, че са не толкова качествени, колкото пари сме дали за тях. Венера има отношение към партньорствата. Много е възможно в този момент, в този период да се върнат стари любови, стари емоции, нови партньорства също. Да кажем, не започвайте нова връзка, защото партньорствата ще бъдат токсични, драматични и никак не емоционално приятни. Особено за родените най-напред в третата, след това във втората декада на знаците Козирог, Овен, Рак и Везни. Това е период, в който, връзките искат, връзките ще минат в Козирог, за да направим оценка, имаме ли качество във връзката, как се движим в тази връзка. И наистина този период няма да бъде много приятен за връзките. Чак до края на януари. До края на януари, да. Ох, бе, Наси, как ме срежа стрес. Какво правиш тук сега? Ми слушам за зодиите, интересно ми. Добре. Аз съм Везни, така да, че... Да, за Везни, особено ако си във втората и трета декада, не започваш нови връзки по никакъв начин.
начин, подаръците, всичко трябва да се купи. Докъм добре, там защо имам кръгче във Водолей? Ами, това не е във Водолей, това е в Козирог, просто така е отишло. Ага, това е планетата Венера, започва своето движение. Една реклама, после една скоща гост, но ти ми разказвай. Това е кръгчето, заградено заедно с Плутон, което показва тази драматичност или токсичност на новите връзки,